Това не е математика. А сега ще ви покажа, искам да ви покажа сега едно видео с един човек, който има направо 100, 101, 2, 3, 4%. Това е Станимир Гъмов, естествено. Гъмето, нашия хубав, готин, обичан актьор, с който ще си говорим какво е да отидеш да си купиш, примерно, тостер и да се завърнеш с мялна машина, например. И някакви такива подобни, изключително прелюбопитни неща. Знам, че си се нагледал на какво ли не, но в Рашко всичко е възможно. Се случват изключително странни неща. Кое е най-странното нещо, което ти си виждал някога и така още на Прима Виста ти излиза като спомен? С Рашков ли? Като студенти тръгнахме да купуваме някакво куче и мисля, че се прибрахме с телевизор. Ама то не беше негов. Обичаш ли да ти се случват неочаквани неща или предпочиташ да си планираш? С годините вече не искам да се изненадвам толкова, защото съм близо до инфаркт или до такива неща. В смисъл, паза се. Такива, виж какво ти купи, по-добре ми кажи. Купил съм ти това, да знаеш, е там съм го скрил, иначе не. Освен този спомен с Рачков, имаш ли друг? Когато отиваш да купиш едно нещо, се връщаш друго. Да, веднъж излязох да купя тостер, не се шегувам и се прибрах с съдомиялна. И вместо да се зарадва, нали, цялото това нещо наречено семейство, ми казах, а тостера къде е? Разбирам те, и аз съм имал... Не, не ме разбираш, защото едното струва 20 лева, другото 800. Идваше ми наистина съдомиялната да я превърна в тостер в този момент. Виж, или да купя колко... 40 тостера. Коя е най-нелепата покупка, която ти си признаваш, че си взимал и си казал това? Къде ми беше екъла да го взема? Веднъж си купих една риза, защото момичето помисли, че съм клошар. Аз бях отишъл да взема детето от детската градина и съм излязъл така по шорти и по някаква скъсана тениска. Тръгвам нещо да гледам. Убивах време в мола, докато той си изяде сютляжа. И тръгвам към една риза, тя ми я дръпна от ръцете и казва, моля ви си. И аз от яд, без да я меря, я купих и после я подарих на някой. Какво ново ти предстои? Предстои да гледате нашите представления към театрална формация Мелпомена. Това са кучки. Баща ми се казва Мария, жена ми се казва Борис Вържалец. И да подготвяме и ново заглавие. Това е въпрос за нещо като ергенско парти. Дали умееш да пазиш тайни? Кажи ми нещо да видим. Дали... Кажи ми нещо много. Каза, че съм тъп. Аз имах един път един такъв подобен случай с... Бяха модерни преди известно години. Едни тениски, които изглеждат като носени 2 месеца. И един стар хорист ме видя в квартала с една такава тениска. И здрасти, бе, Юлиане, какво прежи? Закъсал си. Абе, много си окъсан, бе. По колата ли работиш нещо? Викам, да, по колата работа нещо. Аз се замислих дали съм си купувал такива работи. И сега се замислям коя според мен е най... Айде, не мога да кажа, че е най-глупавата, обаче най-непрактичната инвестиция е да си купуваш някакви работи. Според мен това е да си купуваш всеки път, като излезе нов смартфон. Защото той не се различава по нищо от предходния. Даже понякога е по-зле. Даже, и нямам смисъл да си купуваш нов, като знаеш Стив Джобс. Ама не, и другото, което ти си купуваш, е сега, примерно, купуваш си нов телефон днеска и те фаща я, защото само след 3 дни пускат реклама за промоцията на новия модел. Еми, това ще бъде. Купувал ли си някаква тъпотия? Нещо, което посвикаш, то наистина, за какво ми беше? Или да излезеш за тостер, да се върнеш с съдомиялна? Не, чак такива покупки няма. Като излезе за тостер, обикновено купувам тостер, но не си спомням да съм купувал нещо непрактично. Аз в това отношение съм доста практичен човек. Решавам какво ми трябва и си го купувам. Аз мисля, че това за жените е голям проблем. Аз направо съм много зле. Той направо е чудесен гъмов пред мен. Аз излизам, а не ходят за тостер за такива, обикновено разни туалети. Някакъв туалет, от който нямам никаква нужда, пък купувам друг път, трети път, пети, така и в събота ми се случи. Да. Много е лошо. Но тук пък каза за жените, става въпрос за тайните, за които говориха. Аз не съм на мнение, че жените не могат да пазят тайни. О, гала! Тук Криси, теб те изключвам. Точно, да. Но точно, аз ако ми кажат нещо, че не трябва да се казва, никой няма да го разбере. Най-близкият ми човек няма да го разбере. Аз не знам защо така смята, че жените... Искам да се намеся тук, защото искам да потвърдя това, което каза Гала. Аз съм изподелял тайна и до ден днешен никой не я знае. Аз всичко знам, бе. Аз съм сигурен, че ти знаеш, но това не е от нея 100% сигурност. Да, не е от нея. Така че Гала е човек, който може да пази брутално тайна. Сигурен си, че не е забравил.
Това беше такъв един вид. Браво, кога дойде, кога те... Еми, адаптирам се бъде. Не, пак, може да я забравя, ще я проверя. А ти можеш ли да пазиш тайна? И въобще споделят ли ти често някакви неща? Не съм от хората, които ми споделят често. Може би тук ще се върнем на темата от преди малко ръста. Обикновено хората, като ме виждат и застават така и ме гледат. Да, не мога да стигнеш до ухото и ти кажат тайна. Това е проблема да ти кажеш. Иначе съм от хората, които тип бурсук мога да паза тайна, да. Обаче, нека да сме чести, едно от най-сладките неща на този свят е да знаеш нещо, да знаеш, че не трябва да го кажеш и да го кажеш. Няма да ти кажа никога на теб нищо, отведнага ще кажеш на Ива, сигурна съм. Да, Ива може би ще запази тайната, докато ако ти ми кажеш нещо, няма да го кажа на Стефан никога. Закъсам ли я за пари всичките ти тайни? Ама ти знаеш ли колко е тежко това? Значи, моята дъщеря, ние наричаме Мони тайната, защото тя, когато научи нещо, което знае, че не трябва да го казва, тя страда. Тя физически страда. Да. Издържа около 10 минути и накрая вече виждам и казвам, добре, дайте, казвай. Но наистина жените сме бетон в това отношение. Не е вярно, Роми. Значи аз съм мъж. Не е вярно. Аз мога дори на Дарко има неща, които не казвам. Аз съм сигурен, че ако кажете тайна на Криси, а тя е с... Примерно, ако Криси има слабата, че пази тайна най-сериозно. И ако тя знае някоя тайна, аз съм сигурен, че само срещу един туалет ще издаде тайната на целия свят. Не, обаче... И без туалет я издавам, това не е проблем, не мога. Аз съм като дъщеря му, аз страдам. И събирам хората и казвам, ма само между нас, много един... Ако искаш нещо да се разбере, го казваш на Криси и разбираш... Това е реклама, какво друго продължаваме? С Везделина, след малко идва при нас, знаете, че си тръгна от Игри на волята, ще бъде при нас, ще я поразпитаме, ще ни е ми жалко, Даре, ма пък е хубаво, че ще дойде при нас. Това е единственото хубаво на тези, които отпадат. Плюс това, по мои сведения, добре са подредили звездите, Вихра Петрова след малко ще ни каже малко за това. За черния хумор с Милица и Китодар, само след малко ще си говорим. Китодар е специалист. Я измисля един вид, какъв черен.